Здравейте, сега ще ви покажа как да наредите купчето Рубик. Първо трябва да знаете три неща. Първия кръст, т.е. белия или от един цвят, аз започвам от белия, се реди по логика, няма никакви алгоритъми. Друго, страната, нали това, слоя се определя от средния ръд, така да кажа, нали какъв цвят ще е. И първо, за да правим алгоритъм за по-нататък, трябва да означим страните с някакви букви. Да речем, тая да е R, смисъл, нали, right, дясна страна, тая да е left, лява страна, тая да е up, горна, тази да е down, долна, тази да е front, предна и B, back, задна. Така. Извинете, сега ще започнем като наредим белия кръст. Така, казах, че няма никаква логика, просто се нарежда по... Нали, няма никакви алгоритъм, просто трябва да съберете така да направите един кръст. Така, сега трябва да гледате дали се съвпада този ръб с този. Нали, трябва да са еднакви, защото после няма как да обърнете този. Значи тук е оранжево, оранжево, така, зелено, зелено, червено, червено и синьо и синьо. Така, това беше първата стъпка, която ще просто е една шеста, така, 6 стъпки ще има за нареждането му. Продължете, вижте следващата стъпка, за да разберете. Довиждане!